Здравейте! Замислили ли сте се някога, защо понякога се разболяваме без ясна причина? Когато живеем дълго време в стрес, страх, вина, която може и да не е наша, потиснат гняв, тялото започва да реагира. Появяват се болки, умора, проблеми с стомаха, гърба, кожата, автоимунни заболявания. Така психиката ни говори чрез тялото. Точно това изследва психосоматиката. Думата идва от гръцки. Психе означава душа, а сома – тяло. С други думи, психосоматиката разглежда връзката между мислите, чувствата и болестите ни. Защото когато не изразяваме емоциите си, тялото започва да го прави вместо нас. На моят уъркшоп психосоматика ще говорим именно за това, как емоциите влияят на здравето, как да разпознаем сигналите на тялото и как да си помогнем да се чувстваме по-добре и физически, и емоционално. Уъркшопът ще се проведе на 25 октомври, събота от 11 до 12:30 часа. Пазарджик, булевард България, етаж 3, зала 301. Ако усещаш, че е време да разбереш по-дълбоко себе си и тялото си, заповядай. Ще бъде споделено, човешко и много полезно. Очаквам ви!